Тъй, ето я моята кола. Ето се. Дай сега малко да влезем в нашата кола. Малко ще ти еба. Perfection. Всичко. Имам си аз. Ети. Мамите ти да им бе пречки да еба. Perfection. Да я запалим се. Perfection. Перфектно имаме всичко. И очила имам, перфектно е. Така малко капи отгоре, ама край. Да е така. Да пусим топло. Perfection. Ай, пидорас! Ай, исчезай! Как се извади полотната тепка? Я гледай. Ужас, бе, ужас. Малко, нали? Ядосах се. Perfection, бе. Хайде малко. Перфектна плата. Пускаш всички на радио, мадио. Дай малко назад. Да извим. Добре, дай малко да починим се. Да изпушим нещата. Да видим задницата. Я гледай, малика мутка. Чакай гумата, видите. Маличката си. Не, забравих, че заключи. Виждате, всичко има мочила. Perfection, не? Айди. Да стане колата. Да. Запишваме. Ай, да. Видяхте ми колата.